Здравейте, с вас отново е Йордан Калянчев. В анализа си от 1 февруари ви обърнах внимание на двойките паунд-долар, австралийски долар, щатски долар и паунд австралийски. Какво се случи от тогава насам? Всъщност паунда коригира леко, след което направи дъното, за което говорих, така че тук позицията се разви, може да се каже, доста добре. Текущо обаче двойката е на важна подкрепа. Виждаме на седмична графика, тя в момента тества тренд линия на цялата консолидация от края на 2009 година насам. Така че късите позиции в момента не са препоръчителни, като дори може да се помисли и за дълги позиции. Какво се случи в двойката паунд австралийски? Всъщност тя не се разви толкова добре. Спадът, след като последва корекция, както и при паунд долар, имахме нов спад, който обаче не успя да направи дъно под 1,4960 нивото, за което казах, че е първата цел. И в момента виждаме едно поскъпване, което честно казано няма много място в негативния сценарий. Текущо се намираме на стойности около входът, който препоръчах тогава, така че мисля, че би било разумно да се излезе от позициите за тези, които още държат късо тук. Но по-интересното се случва в австралийски и щатски долар. Всъщност, благодарение на тази двойка, така да се каже, паунд австралийски прави тези корекции и не успява да постигне ново дъно. Тук на дневна графика ясно се вижда, че нивото, за което говорих, 200-та експоненциална средна на дневна графика, всъщност вече успява да бъде преодоляна. Да, последва поскъпване, след като говорих, каквото и очаквах, но това поскъпване не успя дори да преодолее 200 експоненциална средна на 1 час. Така че бързо след това имаме спад от нивото 0,360 и в момента тенденцията определено е надолу. Така че това е двойката, при която препоръчам позиции сега, билото на пазар или ако се изчака корекция. Така че да кажем, че влезем на сегашни пазарни нива. Стоп може да се постави над тези средни, които виждате на дневна графика. Това са 50 и 21 средни. Той се пада около 0,460. Като това обоснован стоп, понеже целта, която това движение дава, този пробив на вашата подкрепа, която много път споменах, е поне 0,01. Така че имаме една позиция с параметри 1 към 2 риск печалба и мисля, че тук може да очакваме едно добро развитие следващите дни. Добро развитие, разбира се, за щатския долар, не за австралийския. Така че още един път, това е двойката, в която предпочитам да заемам текущи позиции. Очаквайте още анализи до края на тази седмица, а за тогава пожелавам успешна търговия.